Добре дошли, казвам на моите гости. Добре заварили. Представете се на нашите зрители, от кое училище сте, съответно заповядайте. Нека дамата първо. Добре, ми казвам се Кремена Бинева, дългогодишен преподавател съм в средно училище Любен Каравелов. Какво друго мога да кажа? Целият ми съзнателен живот е свързан с спорта. Учител по физическо възпитание. По физическо възпитание и спорт. Така? Аз казвам Иван Николов и също съм учител по физическо възпитание и спорт в ПГМ Стойчо Мачево. И отделно от това занимавам с тренировки на деца по футбол. С лицензия съм треньор. Отделно също съм футболен съдия, а вече и делегат към футболен съюз. Чудесно. Обединява ви спорта. Господин Николов, казахме вече, учител по физическо възпитание и спорт в професионална гимназия по механо-електротехника Стойчо Мачево, град Хасково, и госпожа Кремена Бинева, учител също по физическо възпитание и спорт в средно училище Любен Каравелов, град Димитровград. Първият ми въпрос е към господин Николов. Вие инициирахте идеята за съвместни дейности. Мнението ви за ползата от обмен на добри практики, според вас? Мнението ми се породи от там, че аз бях в Португалия на едно обучение по програмата Еразъм съвместно с Пловдивско училище и с една международна група там в Португалия 10 дни. И мисля, че това е много полезно за развитието на спорта като цяло. Не само спорта. Не само спорта, да. Той не даме само с спортни дисциплини само, но този обмен беше много полезен както за мен, така и за всички други участници по този проект. Чудесно. Вторият въпрос. Какво мислите, той като продължение на първия, какво мислите за медията като средство за разпространение на иновации сред обществеността или, да кажем, диалог между училищата? Според мен медията е най-доброто средство за постигане на диалог между училищата, защото ние по принцип сме с колежката в филиал училища и да може да достигне информацията до абсолютно всички. До повече хора. Да, което е най-важно. И иновативните дейности всъщност по този начин могат да се популяризират и да добиват по-голяма обществена чуваемост. Така да завърша с две думи. Според експертизата на Европа във връзка с преглед на напредъка на България към стратегията Европа 2020, заключението в общи линии е, че партньорство между училищата и неправителствените организации трябва да има на първо четене. Създаване на национални мрежи, към което ние се стремим тук на местна почва, да говорим, учители, ученици като организации, вече говорим за отстояване на права и всичко останало като последствие от това, и партньорството с цел успешно взаимодействие. Това можем да обелим, ние се стремим конкретно към това, за да може да има повече информираност на обществото. Като заключение. Госпожа Бинева, разбрахме, че през учебната 2023 и 2024 година дейностите между училищата, говорим двете, всъщност какви ще бъдат те? Говорим за спорт. Аз не съм запозната. Знам, че ще очакваме нещо много интересно, но какво ще бъде то? Ние с господин Николов така обсъдихме нещата. И така стигнахме до едно заключение, че за да осъществяваме една такава иноваторска дейност в областта на спорта, тя всъщност ще е малко по-различна от останалите дейности. Тя ще бъде с практическа насоченост, естествено, защото точно така нашата дейност е спорта. И за това се спряхме като иновация да направим така една комбинирана щафета, в която да обединим три основни спорта, които се изучават в всички училища. Те са в задължителното обучение по физкултура. Баскетбол, волейбол, атлетика. Кога да ги очакваме? Като дейности, за да може да ги заснемем? Като дейности месец ноември и на пролет едната сме предвидели. Месец март. Планираме две дейности. Един въпрос има много интересен. Каква е разликата, тъй като вие ми говорите за обединяване на спортове, каква е разликата между, мисля, имаше спортно ориентиране? Там, има различни видове спортове? Спортното ориентиране, то си е отделен спорт.
Не е обединяване на различни Не е обединяване. Ние по друг начин сме поставили нещата. Да. 3 спорта сме ги обединили, фиксирали, разпределени в 5 станции, като там сме включили основните елементи от тези спортове. Пак казвам, няма нищо ново, учениците са запознати, защото ги изучаваме всички всъщност, като всеки един като отделен спорт, те си го но комбинираме. Сега е нещо различно, което ще бъде интересно. Нещо комбинирано. По темата за спорта сега малко, след като обявихме предстоящите спортни инициативи, нека да поговорим за здравето и спорта. Знаем, че това са две свързани и няма как едната тема да върви без другата. Изключително ми е приятно, че имам възможността да предоставя чрез нашите гости съвети за алтернативната медицина. Насоки за по-здравословен начин на живот към госпожа Бинева, защото тя има така доста широк поглед по тази тема. Вие се занимавате от години с алтернативна медицина, имате редица последователи в социалните мрежи, лично аз следя вашата страница. Кажете ми, за да изглеждаме добре на фона на храната, която консумираме, каква препоръка ще дадете на хората? Първо, аз съм изключително благодарна, че имам тая възможност, че ми давате тая възможност да споделям в тази насока. Защото за мен всъщност здравето, темата за здравето, за здравословния начин на живот, за това как да изглеждаме добре и за това как да се грижим за нашето здраве, т.е. отношението ни, темата за отношението към нашето здраве за мен е много актуална в днешно време. И за това ще споделя. За мен храненето, ако ме изслушате малко по-така, хидратирането и храненето според мен са от изключителна важност за нашето здраве. За цялостното здраве. Водата служи като средство за пренасене на полезните вещества от и до клетката, за изхвърлянето на отпадните вещества, за функциониране на много системи, органи, за най-вече за функциониране на нашите стави. Тоест, чрез хидратирането ние регулираме минералния баланс в организма. Чрез храненето, защо? Значи, чрез храненето ние трябва да получаваме, нашето тяло трябва да се зарежда и да получаваме едно оптимално съотношение между мазнини, въглехидрати, протеини, белтъци, витамини, минерали. Но дали е така? В днешно време аз се замислям. Аз съм убедена, че в днешно време с днешното хранене не е така. Защо? Защото ние консумираме една непълноценна храна, една бедна на полезни вещества храна. Храна, която ни дава само много калории. Имам един такъв въпрос, извинявам се, че прекъсвам. Ако примерно напуснем града, отидем да живеем на село, произвеждаме собствено производство, това гарантира ли, че храната ще бъде качествена? Не, в никакъв случай. В никакъв случай, защото то всичко е замърсено. Околните фактори, факторите на околната среда оказват влияние за мърсеност, за прашеност на въздуха. Имаме некачествена храна. Имаме некачествена храна. Така, имаме некачествена храна. Имаме, казах, някои фактори, които ние не можем да избягаме. Градски, селски условия, факторите са едни и същи. Като добавим и стреса, напрежението, което неизменно са в нашето ежедневие, какво се получава? Нашето тяло в един момент започва да трупа токсини, той започва да страда нашето тяло. Добре, какво ще препоръчате? Нека да минем към конкретиката на въпроса. Говорим за детокс, какво ще... Само мъничко да уточня в тая насока. Трупат се едни свободни радикали, така наречените свободни радикали. Това са отпадните продукти, които произвеждат клетките докато тялото преработва храната. И когато тялото не е в състояние да ги изхвърли тези клетки, тези свободни радикали, става едно натрупване на тези свободни радикали, отровите се трупат в организма и се стига до един така наречен оксидативен стрес. Какво става с този стрес? Клетките започват да се увреждат, нашите клетки, увреждат се клетките, увреждат се мембраните на клетките, т.е. здрави клетки започват да умират. Възможно е да стане и нарушение на ДНК, там се получават вече сериозни заболявания. Така, как да предотвратим? За това в днешно време ние трябва да имаме един адекватен отговор.
към този, ние така или иначе живеем в един модерен свят, нали така? Значи съответно и нашето отношение към здравето трябва да бъде променено. Трябва да имаме адекватно отношение към здравето си. Как? Като вкарваме допълнително в организма клетъчна храна. Казвам клетъчна храна. Тоест говорим за клетъчно хранене. Добавки, храна, не случайно казвам не лекарства, а храна, клетъчна храна. И аз вече 5 години всъщност мога смело, нали, да кажа, че аз така поддържам здравето си. Добре. Чрез довнасяне на клетъчна храна. Препоръчате, да кажем на нашите зрители, за детокс? За детокс? Да. Как да изчистим тялото си от... Ако говорим точно за детокса, който аз го правя от фирма Aquasource, нали? Така, може би ще стигнем и да. Различни фирми, но вие използвате Aquasource. Точно така. Аз мога смело да говоря за този детокс, защото съм го изпитала, изпробвала върху себе си, видяла съм ползите. Детокса на Aquasource е една плавна, безопасна, щадяща програма, едномесечна програма, която в нея са включени пробиотици, храносмилателни ензими и едни водорасли, синьо-зеленото водорасло АФА. И съответно комбинацията от тези всички продукти, приемайки ги по определена схема, настъпва изчистване. По този начин ние изчистваме клетките, детоксикираме клетките, зареждаме ги с положителни вещества. И така организма ни става по-здрав и по-устойчив и усилваме имунитета си. Така, ние отговорихме вече на следващия въпрос, защо е необходимо да добавяме тези добавки. То вече е ясно защо е необходимо. Храната не е достатъчно качествена, не можем да си набавим всичко, от което имаме нужда. Затова се насочваме към добавките. Господин Николов сподели преди малко, преди да започнем записа, че той също използва потребител на същите тези добавки. Значи аз само тези добавки използвам, ги взимам специално за дъщеря ми, която ще стане на 2 годинки и съм много доволен от абсолютно всичко, което съм взел. Даже последно взехме коластра, която също ще е много полезна за нея. Коластрата, млечице, нали? Да. И не искам смело да заявя, че много рядко братва. Много. Но не сме справили още от първия месец с Aquasource. Много от майките са скептични. Това ми беше един от въпросите, които съм приготвила. Какво ще препоръчате за сезона, който приближава? Вече ще се застудява времето и съответно трябва малко да се подсилим и да се така подсигурим за зимата, да не боледуваме. Какво ще предложите? Ще е малко късничко вече, но все пак по-добре да се започне, за да избегнем вирусите, така да станем по-здрави, един вид, нали, по-устойчиви. Аз пак мога да говоря за тази фирма, за тази компания, защото съм доволна, пак както казвам. Ние така наречеме 3 продукта има, с които можем да подкрепим здравето си, така наречения триъгълник за имунитет, ние така ги наричаме. Единия продукт е коластрата. Задължителният продукт това е коластрата, майчиното млеко. Тя ни дава пасивен имунитет. Тя ни дава наготово имунитет наготово срещу 20 вида вируси, бактерии и така нататък. Другия продукт е на основата на водораслите. Водорасло, няма значение, зелена енергия или АФА, нали, те са там под различно наименование. Най-общо водорасли. Непрекъснато да ги препоръчвам. Най-общо водорасли, които пък активират нашия собствен имунитет. Тоест, те засилват активния имунитет. Значи имаме пасивен и активен имунитет. И третия продукт, това са есенциалните масни киселини. Това е едно балансирано съотношение на омеги. Омеги 3, 6 и 9, които пък защитават нашите лигавици. Значи лигавици има по цялото тяло, така че те са като една защитна бариера срещу вируси и бактерии на нашите лигавици. Чудесно. И искам само да кажа, че ето колегата каза, че той дава на дъщеричката, на детето си.
Да. Тези продукти, така наречения триъгълник, тези 3 продукта са еднакви както за малки, така и за големи. Тоест може всеки да ги използва. Всеки един може да ги използва. Разбира се, малко в дозировките трябва да... Това са страхотни продукти, които се дават още от най-ранна детска възраст. Това са чисти, натурални клетъчни храни. Последни думи да кажете на нашите зрители. Уведомихме вече по отношение на предстоящите дейности, сътрудничеството между двете училища, което ще бъде през следващата година във връзка с някакви спортни дейности. Говорихме за спорт и здраве. Последни думи само. Аз мисля, че това ще е много полезно, тази наша съвместна дейност между училищата и ще е доста интересно на публиката, според мен, защото ще покажем 3 вида спорт, представени по малко по-различен начин. Да, чудесно. Надявам се, че ще стане много добра така наречена комбинирана щафета. Един общ обединен спорт. Аз като последно само мога да кажа, пожелавам на всички да бъдат здрави, да бъдат отговорни за собственото си здраве, да дохранват телата си и да се движат много, да имат много добра двигателна активност, защото и тя е в основата на здравето.